съграждани, искам да ви помоля да станете, за да чуем химна на Търговище. Музика Ценко Минкин, председател на Съюза на българските композитори. Текст писателката Неда Антонова, почетен гражданин на Търговище. Господа, искам да посрещнем с овации топ-водещият на BTV спортна редакция, нашият гост-водещ Петър Бакърджиев. И гласът на Търговище, журналистката от нашия град, Светослава Русева. Маестро Васил Брашев и 45 ентусиасти полагат началото на Търговищкия светски духов оркестър. Своеобразен продължител на традицията на военния духов оркестър в Търговище. В историята това е един много малък отрязък от време, запечатан в светонените летописи, в пожълтелите фотографии,
откъдето ни гледат лицата на амбициозни и ентусиазирани музиканти-родолюбци. Днес, 50-та годишнина на нашия оркестър, не е само повод за историческа и творческа ретроспекция. Юбилеите и годишнините не идват просто да ни върнат назад, не са само повод за спомени. Погледът назад има смисъл, когато става мяра за настоящето. Годишнината е празник, когато настоящето се утвърждава, а бъдещето амбицира. И днес ние правим поклон през значимостта и творческото израстване на нашия духов оркестър за тези 50 години. Нека кажем буквални слова за всички музиканти, минали до ден днешен през вълнуващото си творческо участие в оркестъра. Буквални слова и за сегашните оркестранти, които ни поднасят вълшебството на музиката и продължават да очароват и да пълнят зажедневните ни сърца отново и отново с красива музика. Буквално слово и за настоящия диригент, маестра Красимира Коларова, която повече от 15 години е работи в оркестъра и е единствената жена дипломиран професионален диригент на духов оркестър в България. Красивата музика, знаете, няма възраст, тя не старее, не умира, тя винаги вълнува и лекува душата. Тогава, какво са 50 години за един оркестър, чието битие е музиката, изкуството? Един прекрасен, щастлив, младенчески, рожден ден. Да го има нашият оркестър още столетия, че е иконата, и все тъй да бъде необходим и вълнуващ за града ни и за признателните ни граждани. Там повече, предполагам и вие, без да сме се наговорили за Слава, тя говори за столетия други, така че всичко върви в тази посока. Ако добре видяхте черно-бялата снимка, не се върнали, нали? И виждате същите са, само че цветовете вече са в червено. Някои от чай ги познах и те те познах да знаеш. Много добре изглеждаш. Нищо си на 30. И така, време да започнем да дадем думата на нашите гости, на гостите на Търговищния духов оркестър. Не може първия да не е Петър, защото и аз съм Петър. И не само защото е Петър, защото е роден в моята година, роден е почти в моя месец, бяхме в един клас от 1 до 7 и въобще бях хубави години. Той стана музикант, аз се занимавам с нещата, които обичах, така че виждате, че нашия град може да сбъдва мечти, било то в една или друга област. Той е Петър Петров и сега започвам да чета, защото много неща трябва да ви кажа и за него и за другите гости. Не знам всичко и за да не объркаме, ще ползвам тази папка. В момента той е част от Вардейския духов оркестър към президентството. Започнал е от малък в школата на концерт майстора на духови оркестър. Ето го тук, концерт майстора на духови оркестър. Дами и господа, започваме Петър Петров, адажио на обиони Петър Петров. Thank you.
Thank you.
музика, я още се върна към първата си любов, акордеон и така. А сега е време на сцената да се изявят два млади оркестранти, само че като солисти. Дами и господа, аплодисменти за Хекмет и Красимир и пиеса Фолксвинг. Казах ви, че не съм ръдали от това черно-бяла снимка, нали? Вижте и колко съм млади. Също се почуваш. За концертната дейност на нашия оркестър в България.
За тази концертна дейност оркестрантите и техния диригент ежедневно штурхуват музикални партитури и затова са толкова успешни и търсени за празници, чествания, национални и международни прояви. Да започнем с Big Band парада на духовите оркестри и карнавала на празника на града в Габрово. Там оркестрът е традиционен ежегоден участник от десетина години, винаги е желание аплодиран за своите концерти. Нашият оркестър благодари на кмета и на общинското ръководство на Габрово и естествено на колегите им от Габрово и диригента Николай Венков. Така е и на биеналето карнавал на плодородието в Шумен. И нещо много приятно и естествено повод за гордост на оркестъра след концертите в Шумен, точно от духов оркестър Търговище традиционно повежда карнавалното шествие, а не шуменският оркестър. И нещо, което Краси казва с гордост, кметът на Шумен и е споделил, завиждам на вашия кмет и мечтаем и нашият оркестър да бъде като вашия. Концертно гостуване в Стара Загора и съвместна концертна изява на празника на Стара Загора със съвместен концерт и творческа среща с Старозагорския оркестър, участие в празниците на Тико или в Монтана, съвсем скоро концертно участие в резиденция в Синоград, откъдето е специалната покана за оркестъра и той се представи пред 65 делегати от 12 държави от Европейския съюз и ежегодната церемония. Хляб намира само преди 2 седмици гостувания в град Попово, откриване на четвъртия завод на мебел стил и проява пред президента на Република България на следващата седмица, откриване на паметник отново в Попово. Да не забравим традиционните прегледи на духовите оркестри в Севлиево, Димитровград и прекрасните отзиви за нашия оркестър. Националните прегледи празници на духовите оркестри, национални празници на музиката за духов оркестър в Добрич, Силистра, Видин, Димитровград, Монтана, Кърджали, Обена много може да се изрежда, а все поводи за гордост на оркестъра и разбира се на Търговище и ръководството на общината. Ето кое не може да се измери с точния отрязък от време, с обикновения лист на годините, онова, което остава в сърцето като вълнение, като любов към изкуството, към музикалната традиция на родния ни град, онова, което наричаме с обикновени думи служене на изкуството. Петю, към теб. Поздравления за него и сега вече нещо наистина виртуозно, мелодично, емоционално, хамелеони, духов оркестър Търговище. Аплодисменти. Thank you.
I'm
Това момче, което ще излезе, го видях за първи път преди 3 години на първия концерт, който водихме от Търговищия духов оркестър, беше в залата на Младежкия дом. И тогава му казаха нашите джами.
през 90-та година, заедно с родителите си изсела в Република Турция и вече има сериозна кариера. Какво се случва в тези 3 години назад, но сигурно става по-добър и преподавател и... Сега в него присъствие ще чета дълго и широко. Това по-добре е до тук, за да виждате и да вързате... Ти си преподавател, нали? Да. Респект, уважаеми. Започва в Търговище, започва да свири на пиано в музикалната школа на Профсъюзите при Екатерина Вълчева, после музикалните паралелки пиано при Нина Келсева и дирижиране при Семия Коларова, естествено. Тя скромно седна там долу. От този период са първите награди на Джани, после в Академията в Пловдив, при професорите Кювлиев, пиано Иван Спасов, композиция, от 90-та година в Истанбулската консерватория към Истанбулския университет. През 2000-та година там завършва магистратура композиция, а през 2011-та докторантура. Т.е. доктор Юнгрес. Това е моето бъде, извинявайте, но това е за 7 месеца и вече му стана малко. Не заради вас, оркестър, докато свирих, той беше кротък или не го чуваме. По това време завършвам оркестрово дирижиране в София при професорите Васил Казанджиев и Пламен Джуров. Непрекъснат си дейност като диригент и композитор печели много престижни награди. Може би най-впечатляваща награда е на световно известен филмов композитор Елио Мориконе, което Джани печели с композирана на съвременна хорова пиеса в фантастичен град, нали? Флоренция. Сега е преподавател в консерваторията в Истанбул, основен университет, от 2012 година е преподавател по композиция, музикален отдел на факултета по изящни изкуства, почва да чета по-бързо, за да има време за всичко, към университета Мармара. Други впечатляващи награди на Джани са награда за ансамбъл за дървени духови инструменти от Италия, награда за пиесата на Седемте флейти Лампата на Алатин, има издаден компакт с оркестрови произведения и новото издание на 12 клавирни миниатюри от издателство ПАМ в Истанбул. Ти не го ли подарила този минали концерт от тях и ти други дали? Други мера, добре. Добре. Това ли беше? Страшен по случай. Днес на неговата палка ще чуем неговата авторска неравноделна увертюра, написана и подарена. На Духов оркестър Търговище, аплодисменти. Джани за мен, дами и господа, е Спира Коларова.
Търговищани в повод със свия свириха също нещо преди две години, един концерт, освобождението на Търговище, жени. И не свириха добре. Смира ги върна, голяма, много зле беше. Но за три години хората са тежка си тегнат и свириха добре. Шаблон си, не? Ще му подаряваш ли нещо? Добре. Ако знаете, напиши много за това. За това лично. Извинам се. Пионерския дом, първо пред Ян Фиянов в светла памет, след това по Георги Мирчев, завършва музикалното училище Чайковски, музикалната академия професор Панчо Бергеров, с много награди в фестивали и конкурси, един от топ тромпетистите на България. Не мога да го сбъркам, ще ви разкажа после защо. Той се казва Милян Петров и ще ни изпълни Оре Торево.